сега вървим към докладна записка 179 от 1 август относно поставяне на паметник на видния сопотски възрожденец Кирил Нектариев в обществен парк, квартал 23, поземлен имот с идентификатор 68080501-5054 по кадастрална карта и кадастрални регистри на град Сопот и одобряване на схема предложение за разполагането му. Заповядайте. Докладна записка номер 179 от 1 август 2017, проект за решение. Първо дава съгласие за поставяне на паметник на видния сопотски възрожденец Кирил Нектариев в квартал 23 при идентификат 68080.501.5054 по КТР на град Сопот. Второ, одобрена приложената схема тире предложение за поставяне на паметник. Трето, възлага на кмета на община Сопот да извърши необходимите процедури и дейности по практическото прилагане на това решение. Съгласно действащите нормативни документи, приложение всичките ги имате, посетил Диан Дойнов, кмет на община Сопот. Само да ви кажа, че днеска община Пловдив ми приведе въпросите пари там, за които тяхме общински съвет гласува и ни изпратиха дълго. Днеска също го получихме, за да го разпишем господин кмет. Да, благодаря и аз. Знаех, че медиите съобщиха, че община Пловдив ми го прибила. Колеги, становището. Отново на 9-ти погледахме. Водеща комисия е устройство на територията и отново аз ще ви прочета становището. На съвместно заседание на всички постоянни комисии с определена водеща комисия за становище, постоянна комисия от е проведена на 9 август. Заседателната зала на Общински съвет Сопот беше разгледана, внесена от кмета на общината, докладна записка с входящ номер 179 относно съставяне на паметник на видния сопотски възрожденец Кирил Нектариев в обществен парк, квартал 23, с поземлен идентификатор 68080501-5054 по кадастрална карта и кадастрални регистри на град Сопот и одобряване на схема предложение за разполагането му. След изказаните мнения, съображения и становища на общинските съветници, членове на комисиите се изгради следното становище. Приема проекта за решение по докладната записка по същество, като предлага на Общински съвет Сопот да се произнесе по докладната записка с решение със следния текст. Дава съгласие за поставяне на паметник на видния сопотски възрожденец Кирил Нектариев в квартал 23, поземлен имот с идентификатор 68080501-5054 по кадастрална карта и кадастрални регистри на град Сопот на указаното място в схема приложение 1 към настоящото решение. Второ, възлага на кмета на общината да извърши необходимите действия и процедури по прилагането на настоящото решение съгласно действащото българско законодателство, приложение 1, схема, предложение, т.е. тази въпросна схема, където е отразено място, ще бъде и част от решението. Мотиви, настоящото становище се приема на основание член 21, алинея 2 в изпълнение на правомощията по член 21, алинея 1, точка 8 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 62, алинея 8 от Закона за устройство на територията и във връзка с член 14, алинея 1, точка 13 от Закона за културното наследство. И като взе предвид мотивите на вносителя на докладната записка и като акт на почет и уважение към видния сопотски гражданин Кирил Нектариев, водещ заседанието Мариана Кацарова. Имате думата, колеги. Има ли нещо? Заповядайте. Уважаеми присъстващи, аз по време на дебатите, по време на комисиите гласувах въздържал се. Ще гласувам и сега така. Моето основание е, че крайно време да почнем да обсъждаме по-подробно какво ще слагаме, къде ще го слагаме и защо, да попитам администрацията, защо не бе създаден
подложите на експертен съвет, който да, да даде своето мнение, да изрази своите становища и да почнем да ги правим нещата както трябва. Това е. Благодаря. Заповядайте. Много са хората, които се бият, че са сопотници и трябва да работят в името на Сопот. Малко са хората, които са го приели реално. За да се реализира едно нещо, дори човек да иде да се нахрани, трябва да има няколко комплексни предпоставки. В усилията си понякога човек да бъде по-оригинален и истински сопотенец, забравя някои от предпоставките, че някога не става въпрос само човек да има идеи и да има съответните художествени разработки. Понякога се иска и нещо друго, но вие имате своето право да гласувате против и нямаме против, че вие имате това право. Така че няма как, когато някой друг не е разбрал, ние в Сопот да ви го разберем. Молбата ми е да гласувате по съвест. Благодаря. Благодаря. Има ли други колеги? В комисиите, когато се обсъдваше нещата, аз много подробно се спрях, че неправилно се подхожда към тази докладна. Като тогава заявих, че съм за поставяне на паметник на този забележит сопотненец, тогава казах, че просто с тази сума, която е отделена, е смешна. Тогава казах, че пропускаме някои законови разпоредби по взимане на решение за поставяне на паметник. Няма да се спирам подробно, в комисиите го изясних, но само ще се спра на последните мои изречения от моето изказване в комисията. А то беше: решение на Общинския съвет се взема след писмено становище на експертно-художествен съвет и съгласувано с Общественият експертен съвет по устройство на територията. Главният архитект, за тук само имаме от главният архитект до сега не е представено, и Министерство на културата, което също липсва в момента и напринуждавате да взимаме решение. Това е моето. Благодаря. Други колеги? Има ли други колеги, които искат да се изкажат по докладната записка? Няма как, вече съжалявам. По време на комисии може, но в заседание, в последна точка, пред това, ако представлява предложение, а не и становище. Има ли други колеги? Ако няма, предлагам да прекратим дебатите и да минем към гласуване. Който е съгласен да прекратим дебатите, моля да гласуваме. Младен, да, 12. Така, премина. Той, за прекратяване на дебатите. Да, 11. Против тогава? Няма, въздържал се. Един. Вече бройката се получи. Няма предложение за друго съдържание на проект за решение по докладната записка. Това, което трябва да подложа на гласуване, това, което е записано в становището на комисията. Обръщам внимание, че гласуваме по член 21, алинея 1, точка 8, т.е. изискуемото мнозинство е, за да бъде подкрепен проекта за решение, минимум 9 гласа. Уважаеми колеги, който подкрепя становището на всички постоянни комисии, така както го зачетах, моля да гласува. Точно 9. Така, против? Няма. Въздържали се? 3. Благодаря. Преминаваме към процедура на пол... Моля. 8. 9, 12 сме, да, 9 и 3 въздържали се. Така, нали? Да, сега и по именното гласуване.
Госпожо Георгиева? За. Господин Алексиев? За. Господин Евгений Димов? Въздържал се. Въздържал се. Госпожо Даскова? За. Господин Цветков? Въздържал се. Господин Мановски? За. Аз съм за. Господин Бодуров? Въздържал се. Госпожо Димитрова? За. Благодаря. Госпожо Радева? За. Благодаря. Господин Димитров? За. Господин Райчинов? За. Благодаря. Точно 9 за, без против и 3 въздържали се. Проектът за решение, така както е постановището, се приема. Общинският съвет в Пловдив няма един въздържал се, един против. Само това да знаете. Пловдив и град 3 въздържали се. Общинският съвет Пловдив не е гласувал. Вас и си правите каквото искате на собствената държава. И си въртелението на никой. А това знаете ли? Прекъсвам заседанието за 5 минути. Къде беше коя прихме на генералите? Прекъсвам заседанието за 5 минути. Как не е срам? Как не е срам? Ще решайте това заседание. После направите... Може да е срам, че ви правиш своеволие. Кои са ви правите да правите? Своеволие! Какво правите за 12 години като човек? Ще решите го прочете. Аз ще го прочете. Ще прибихте града, че не мога да го правите. Да взема решение какво трябва да ми предоставиш. Признавам на всичко. Затова ли нещо беше срам? Защо ми не предоставиш неща? Затова ли нима беше срам? Гаджи и Ванчо Пенчовци. Да. Пробваме е срам да приема в Италия. После направиш ли за това? Който веди Иванович? Една фурна за хляб. Почивка за хляб. Почивка за хляб. Какво сте реализирали? 12 години беше оня общински съвет и като заместник председател. Нека да го видят хората в Сопот. Не сте прав. Защо да не съм прав? Общинския съвет. Право на мнение. Нека да го имат. Значи има ли тук отпред на генералите вазови паметник? Има. Има. Два паметника, перфектно. Да. Ама всичко се направи така, както пише по законите, не казаха колегите. Ето като хората от Сопот сега ще видят тримата въздържали са. А, не ми говори за хората от Сопот. Да. Хората от Сопот умни и мога председател. Бъдя, че ти влезе с преференции и щастливия номер, пак съм тъпил с 20 гласа тебе, да. Ама, Златов, мастире! Три години ми даха къла ти ви дойде. Да, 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 искаш да ти бутна решението, ще го обжалвам, но ще да бутна. Защото от там ще има своеволие, няма да правим на новарото своеволие. Кажи го да видите един Ванчо Пенчовица. Кажи го. Това е толкова от доклад си да кажете. Родният град на Кирил Нехтарев да осигуриш външните на си, да осигуриш. Той е бил против, да бутна. Нека да го бутна. Питания и предложения на граждани. Има ли граждани? Заповядайте, господин Берлиев. Предложения и питания има. И предложения и питания. И предложения и питания. Добре, слушам ви. Взимам повод от думите на господин Новаков, за кой по-голям сопотненец и по-оригинален. Аз съм сопотненец, искам да бъда оригинален, искам да предложа паметникът на... Защото така пише, паметник ли, бюст ли, не ми става ясно. Говори се за паметник, паметникът да бъде в двора на господин Дойнов. Там да бъде. Така, защо обосновавам се? Защото спомняте си тук за тия два бюста, които са зад нас, тук зад Общинския съвет, на времето това война беше. Общинския съвет на тъмно взима решение, няма такъв съвет, който в Сопот да разгледа нещата, да ги посочи, да каже кое къде да бъде. Някой решава, предлага някъде. Това вече е изказване. Не е изказване, това е мотивировка на моето предложение. Аз мога да се мотивирам и искам да се мотивирам. След като няма такъв съвет от толкова години, който са батка и са говори, правете каквото искате. Следващото предложение, което ще направя е госпожа Кацарова пред вас, в градинката пред вас, на следващата личност от Сопот да бъде издигнат паметник пред, ваш, пред вашата къща, за да бъде всичко пълно и равно. И едва да ми ревеждат, да правим шефа музея, с това не ми говори. Господин Новаков, да ми правят четки ли? Като иде да ми говориш как да сме да получим. А, така, добре си записвам. 100 тон ти говори. И ще говоря с още по-добре. Кой точно? Ще видаш и да ми се отпагаш. Аз не съм идва, ти ми звъня, бе.
ти звъня? Ти ми, ти мога да ти покажа, ще искам разпечатка и ще ти покажа кой звъня. Ти ми дойде да ми кажеш как е това на ключа. А? Кой звъня? Аз или ти? Аз съм ти звъня. Ти ми звъня. Ага, мазна гано. Аз съм най-големия. След където. Как ще му да? И на вас, и на него да. Ви правя предупреждение. Само от вас, кога ще не може да се направи на Борен Машинецка, да бъде да стои да го направите. Пред тях, що ми се бъдеш? Господин Новаков, правя ви предупреждение. Трябва да е старкалят, не да е изгона. Няма да е изгона, аз не мога да изгона. Така, имам сега, имам питане. Защо, след като на комисиите направих предложение да се обезопаси тъй наречената тиникията, одеве на едва не 4 деца са седнали отпред и стъклата са над тях и ги помолих да се поместят децата, защото ще стане била, е сега се записва, и на камера, и на звук. Господин Новаков, какво предприехте за две седмици? Или трябва да фърлим курбан и тогава да вземем мерки? Господин Бърнев, не се обръщайте към господин Новаков. В заседание на Общинския съвет сме. За това ползвам случая. Тук пише, че трябва аз да определя кой да отговори определя на вашия въпрос. Не е въпрос. Сега го правя. Не е въпрос. Това е питане. Питане. Ами да. Питане, добре, не е въпрос, питане. Да. На вашето питане определям да отговори господин Новаков. Не казах ти как, устно или писмено? Писмено, естествено. Благодаря. Адрес за протокола. Генерал Андреев, номер 2, блок 3, вход. Благодаря. Кмета трябва да отговори на този въпрос. Ще ви придадем извадка от протокола. Други ако стане била, благодаря ви, други граждани, да имат ли питания и предложения? Няма. Поради изчерпване на дневния ред, закривам заседанието. Благодаря, колеги.